Здравейте, приятели на лова и добре дошли в Level Hunting. Клипчето, което ще видите е от ловно стопанство Чепино, където ще ме видите в една друга ситуация, не в тази, която съм с кучетата. Обратното, ще седа на пост. Надяваме се, че ще стреляме много, като няма да стреляме глигани, може да стреляме само приплоди и би трябвало да излизат доста приплоди. Ще видим. Сега не забравяйте да ударите един палец нагоре и дано видеото да ви хареса. Айде! След броени минути гонката започва. Отиваме към постовете. Поне 6 годишен глиган. Беше умрял. Късмет, човек. Втора гонка. Това е нашето место. Качвам се, понеже кучетата вече гонат. Глиган да ева. Нямаме късмета да ни излезат приплоди. За сега два големи глигана. Но дано да излезе някой приплод, за да може поне нещо да гръмнеме днеска.
Това е слуката, приятели. Отгоре, тук на хребеда, минаваха прасетата, но просто аз не ги виждах. Колегата отгоре гърмя доста пъти. Не знам какво е съборил, но може би 7 или 8 пъти гръмна. За съжаление, нищо не мина от тук през нас. Да го повтарям, няма смисъл. Ще слезе долу в това. Чакай да го фана. Ще слезе долу. Браво на кучетата! Браво, кучета! Браво на кучетата! Браво! Записах се с един припут. За съжаление, GoPro-то умря. Не можах да снимам. Но браво на кучетата. Браво. Браво, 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 браво. Нямаше как да не фана едно куче, защото просто си ме влечат кучетата и не може. Не разхода ли кучето, значи не съм ловувал, да мога да завършим този лов като хората. Благодаря, че гледахте клипа. Надявам се да ви е харесал. Не забравяйте да ударите един палец нагоре, да се абонирате за канала и да очаквате още много лов от Level Hunting.